науката сме свикнали да приемаме, че е непогрешима. Дали тя не е направила съвсем малко отклонение, което може да е довело до огромен завой и неправилен път, по който инерционно всички последователи са тръгнали. Обикаляйки из източните Родопи с приятели, наблюдавайки различни исторически остатъци от исторически крепости и светилища, последствие започнах да намирам в каменелости. Съвсем случайно. В продължение на близо 10 години се занимавам точно с това, с събиране на тези каменелости и съответно размишление върху това как, по какъв начин точно са се образували. И виждам, че има противоречие в това, което е обяснението с стандартната, т.е. еволюционната или така наречения униформизъм по отношение на образуване на вкаменелостите и отлаганията, с това, което аз считам, че той се е случил на базата на един катастрофизъм, което допронесло именно за запечатване на този вид живот в тези вкаменелости. Как точно са се формирали те, ще се опитам да разкажа. Според моя възглед и не само според моя възглед, а според друго течение учени, които не се обосновават на еволюционната, а на креационната, т.е. творческата основа на всичките тези неща. Скалите. Видовете скали, които се срещат на литосферата, са разделени основно на 3 групи. Това са седиментни скали, вторите скали, това са гранитите, третия слой скали, това са базалтите. В последните години се говори така наречените за габробазалти, които са много здрави скали и именно те разделят астеносферата от литосферата. Тоест, именно върху базалтовите или габробазалта се плъзга основно континентите. Видовете скали как се образуват? Повечето от тях, както знаем от вулканичната дейност, когато се изригне масата и стопилката излезе на повърхността, тогава се казват така наречените ефузивни скали, т.е. вследствие на изригването. Но понякога от някои от вулканите, изригвайки, те остават в дадения слой. Тогава говорим за така нареченото вътрешно изригване, така наречените интрузивни скали. Съответно, те формират конкретния слой. Какво става обаче с външните скали? Тези, които изригват и остават навън, естествено от различните видове изветряне, които са познати, примерно химичното изветряне, това е от дъждовете, температурното изветряне, което в разлика от температурните интервали, съответно скалата се пропуква и естествено също допринася до нейното разрушаване и съответно от дъждовете, отнасянето. А също така и от разлика в температурите зимните и летните. Примерно при образуването на лед, който знаем, че има разрушителна способност да разрушава скалите много повече, дори отколкото топлинното през летното слънцестояние. Третия тип скали, които всъщност са завъртяни в същия този цикъл, това са така наречените метаморфни скали. Какво означава метаморфни? Това означава, че те са преобразувани. В случая, ако варови, който е излезнал от пирокластичния клас на вулкан и в последствие попада отново в по-ниските нива и се нагрее отново от магмено огнище, той се превръща в мрамора, който ние го използваме естествено за много цели. Така че това е мрамор, един типичен пример за метаморфна скала, като естествено има и други видове метаморфни скали, които съответно имат своето
индустриално значение. Чрез процесите на изветряне, самата скална маса, знаем чрез водите на реките, които се оттичат в моретата, образуват един слой, който оттам е тръгнало името и на самите седиментни скали, така наречения седиментен слой. Седиментният слой постепенно също се пренася и когато бъде насложен един върху друг, той започва да се сгъстява и за да се втвърдява. На базата на тези познания, именно много от учените считат, че по този начин са се формирали и в каменелостите, т.е. следствие на натрупване, на изветрянето на самата скална маса и в последствие затрупването на тези утечни скали. Било то в морския шелф, било то дори в долини и котловини, където именно са намерени в каменелости. Аз считам, че това няма как да стане, както ще го видим и по-нататък, тъй като за да се получи в каменелост, и ще го разгледаме по-внимателно, е необходимо няколко фактора, т.е. трябва да се получи процесът на кристализация, а процесът на кристализация изисква температура, изисква налягане и съответно определено количество вода. По този начин, нещата, които дори сами аз намирам, самите дървета, дори животни, са получили същата твърдост, дори и по-голяма твърдост от скалата, която ги е затрупала. Което говори, че в случая имаме цементизация, а цементизацията се получава, когато имаме не просто някакъв разрушен слой от варовик или каквато да е скала, а тук говорим за пресен пирокластичен пласт от изригван вулкан, който именно затрупва заедно с останалата маса тези същества. Впоследствие именно тази температура, влагата, която се съдържа в живите организми или внесената отвън, получава се точно този процес кристализационен. Както ще видите в моите експонати, много от тях точно съдържат в празните кухини точно такива минерализирани, т.е. силициеви кристали. И именно, когато споменахме за съдържанието на литосферата, че около 30% в нея е на силици, много от силикатите, които се намират именно в тези вкаменени същества, е именно силиция. Естествено има и карбонизирани, има и пиритизирани, има и по друг начин вкаменени същества, но тези са масовите. Така че видовите скали, които ги изборих, а в случая е седиментният слой, който е най-много разнообразен, върху чиято основа всъщност ние полагаме всички растения, с които добиваме храната си, поради факта, че те наистина съдържат най-богат минерален състав, ние всъщност получаваме от тях необходимите за живота си минерали. И в случая, за да се получи вкаменелост, а както виждаме, че дори в самите заровени фарони, които са толкова отдавна, или робите им, които са заровени в пръста, няма да се намери нито един вкаменен скелет. Разликата от вкаменение, не вкаменение, това, че наистина вкаменение, той се стои в скалата и наистина е с подобно съдържание и тежест, докато не вкаменение, както виждаме, повечето от тях са намерени по този начин, което ясно говори, че начина на формирането на вкаменелостите е подобно на начина на формиране на скалообразуването, което в случая говорим за шисти, за гнайси и най-вече най-масови разпространение варовик, където наистина са намирани най-много вкаменелости. Освен тези, които разгледахме формиране на скалите, други фактори, които оформят скалния релеф и релефа на Земята, това са ледниците, които наистина образуват така наречените U-образни долини. Самите ледници са формирани от обилни снеговалежи, които са се натрупали. По отношение на ледниците, как те са се сформирали, имам някои свои идеи и това, което се опитва да обясни науката на този етап, считам, че не е точно така, защото тук говорим за едни колосални валежи, които по-нататък ще ги спомена. Същото се отнася и за подпочвените води, т.е. формирането на така наречените карстови извори, пещерни комплекси и всичко, което съдържа
в земята големи резервуари от наистина питейна буквално вода, която се счита, че с хилядолетия или милиони години тя постепенно се е натрупвала. Това също е обект на мое тълкуване, как точно се е съхранила, както и другите подземни находища, говорим за нефт, газ и въглища. Геоложката история на Земята е записана в литосферните й слоеве. Тя съдържа различни по своя произход хоризонтални и наколнени пластове, гънки, разломи, плата, планини, пещери, следи от вулканска дейност и други. Всеки пласт съдържа в себе си определен скален и минерален състав, както и изкопаеми източници на вода, газ, нефт и въглища, а също растителни и животински вкаменелости. Пластовете на Земята са своего рода писмен документ за това какво се е случвало на нея, запечатано във времето и пространството, като всеки пласт представлява страница от историята й. Важно е как се отваря тази историческа книга и как се тълкува тя. Дали наистина има последователност на страниците, или някои от тях са разбъркани до неузнаваемост. История на геологията. Нека да видим как в исторически план е разглеждана Земята, как се определяли възрастта на нея и съответно слоевете постепенно, как са се определяли, как са се сформирали. Ще се върнем в Месопотамия, където вавилонците са считали, според техните мъдреци, че Земята е, според техните изчисления по звезди и други метеорни мерки, са определили, че Земята е на 2 милиона години. По-късно вече египетската, по-късно и китайската, японската и други култури започват да варират от няколко десетки до 100 000 години според техните изчисления мъдреци. А според древните евреи възрастта възлиза около 5500-6000 години. Така и според християнската църква. Нека да видим кои са пионерите всъщност на геологията. Първият, който се занимава и изследва наистина скалния цикъл, това е така наречения Джеймс Хютън, роден през 1726 година до 1797 година. Той е шотландски природоизследовател и наистина се замисля в цикъла на това, което се случва на Земята, и именно той счита, че наистина от магмата, която излезе на повърхността, тя изстива, от което се образува магмената скала, следствие на изветрянето и разрушаването, т.е. ерозията, се образува седимент, който по-късно се отнася съответно от водните потоци към водните басейни или някъде на другаде, т.е. се акумулира се на депа. Оттам нататък, ако тази седиментна скала по някакъв начин пропадне в по-ниски слоеви и отново се загрее, се получава метаморфна скала и съответно магмата отново, ако достигне на по-големи дълбочини, магмата отново я схвърля. Наистина, той се счита за един от основателите наистина на геологията, тъй като неговите принципи до ден днешен важат и наистина с голяма точност се определил какъв е точно скалният цикъл. Друг важен изследовател, на чието принципи е станало начина на разчитане на етажите, т.е. на слоевете на
литосферата е така наречения Николаус Стено, който е датчанин, но самият той, по-голямата му част в своите изследвания е правил в областта Тоскана, близо до Флоренция, меката на Ренесанса в Европа, тъй като наистина там са се струпвали всякакви величия, билото художници и учени, които дучите наистина са финансирали, за да може наистина науката да върви напред, както и изкуството. Той пише следното. Самият той е роден през 1638 до 1686 година, когато почива. Той е известен със следните принципи, така наречените принципи на Стено. Първият принцип, според него, е, че винаги има едно последователно натрупване на по-горни слоеве върху по-стари, така наречения принцип на суперпозицията. Вторият принцип е пласт, който включва късове от друг пласт, е по-млад от него. И ако пластът първоначално се отлага в хоризонтално положение, но в последствие се намери наклонен, това означава, че този пласт, заедно с друг, ако съществува такъв, е постепенно бил изместен тектонично и наистина той е един от последните слоеве. Третия принцип на Стено е, че пластът първо се отлага в хоризонтално положение, а ако е наклонен, това означава, че той се е придвижил, т.е. имаме тектонично движение. До тук всичките считат, че скалните цикли са формирали именно съвременния дори облик на Земята. Но да видим какво става с организмовия свят. Основоположникът на палеонтологията е така наречения Уилям Смит, който е британец, роден през 1769 година и почива през 1839 година. Той се счита за ковачът на английската палеонтология, същевременно и на световната. Палеонтология какво означава? Пали означава стар, онто е организъм, логос е наука, т.е. наука за стария организмов свят. Той именно с това се занимава, като внимателно систематизира слоевете и стига до заключението, че всеки слой съдържа специфични вкаменелости, независимо от минералния състав на скалата, която проследена в хоризонтално положение може дори да се промени. Как стига до тази идея? Самият той от ранни години е бил сирак, след което Вуйчо му го взима в областта Уелс, където той работи в въгледобивните мини, като помощник топограф на чичо си и наблюдавайки в каменелостите, които там се намират, които били наистина в изобилие, той започва да се задава точно тези въпроси, как точно са се формирали и слоевете започва внимателно да ги следва. Защо той става точно известен е според това, че следейки възрастовите пластове, той счита, че едни същи пластове в една възраст може да ги сравни с отдалечение от това място други находища. Тоест, ако има подобни вкаменелости в други слоеве, на друго място на Земята, то тогава наистина може да се каже, че тези пластове са се формирали по едно и също време. Именно затова той е родоначалника на палеонтологията. Формирането на тези слоеве, както Уилям Смит, Стено, както и Хютън, всичките считат, че всичко това става бавно в историческия план на Земята и това дава основите за полагането на така наречения униформизъм. Именно Джеймс Хютън и в последствие от неговите последователи Джон Плейфеер и Чарлз Лайл продължават именно неговата теза, че ключът, т.е. съвремието е ключ към миналото, т.е. днешните бавни изменения показват как се е променял света и в миналото. Тоест, бавните количествени натрупвания водят до качествени изменения в самия състав на Земята. В противовес на тези твърдения, че всичко бавно се е допринесло за
появата на всички тези случаи в каменелости и на всичките тези процеси, катастрофизмът, който обуславя именно голямото натрупване на акумулиране на скални маси навсякъде по света, както и затрупването на такива животински видове, впоследствие естествено на вкаменяването им, се споменават именно в Библията и в разказите за това, за Великия потоп, който е бил на цялата литосфера, т.е. на цялата Земя, която познаваме днес. Именно с това аз повече съм съгласен, защото доказателствата, които намирам, т.е. каменелостите, показват именно това. Така че униформистката теория, според мен, е валидна само в определени дадени периоди, но не е всецяло за формирането на релефа на Земята. Униформизмът е основата на съвременната геология, който основно се изразява в тезата «Съвремието е ключ към миналото», което означавало, че днешните бавни изменения показват как се е променял света в миналото. Формулиран е от Джеймс Хутън и разширен от Джон Плейфейер и Чарлз Лайъл. Този принцип е обратен на принципа на катастрофизма, според който отличителните черти на земната повърхност са се появили внезапно в миналото, вследствие на процеси коренно различни от настоящите. Въвеждането на палеонтоложкия метод от Уилям Смит, който се счита наистина ковачът на палеонтологията, както за Англия, така и за цялата световна геология, започва едно тресково описание на геоложките системи в периода от 1822 до 1841 година, където през това време се обосновават основните палеонтоложки слоеве, обединени в така наречената стратиграфска таблица. Системите се делят на еритеми, т.е. на палеозой, мезозой, неозой и съответно те се разделят съответно на отделните периоди. Сега ще видим колко интересно са формирани тези периоди и как точно започва тяхното първоначално формиране. Първият и най-стария слой, който се възприема, така наречения Камбрий. Интересно, защо точно Камбрий? Защото точно в камбрийските планини, където са били и въгледобивните мини, т.е. каменовъглените мини, в които е участвал и самия Уилям Смит, се намирали много вкаменелости от рода на трилобити и амонити. В един момент той взима тях като базови, т.е. като индексни, и в случая трилобитите се считат, че са от порядъка на 220 до 600 милиона години на възраст, а съответно амонитите от 70 до 220 милиона години. Именно това, което бях споменал за Уилям Смит, че на базата на тези индекс каменелости се определят слоевете и независимо как изглеждат скалния състав, щом има тези индекс каменелости, се определя и възрастта на скалата, върху който съответно се намират естествено по-младите слоеве на принципа на суперпозицията, преди това дарена от стено. Първите опити всъщност за определение на възрастта на скалите на Земята въобще, преди тях е дадено от Буфон, който
е считал, че тогавашният свят е бил на 70 000 години и е наблюдавал напластяваните и отечните слоеве от наносите на реки и на морета. В зависимост от Буйфон, други учени точно това са използвали, че утайките могат да се натрупат примерно 1 фут, т.е. 30 см се натрупват за около 1500 години, а 1 фут глина се натрупва за порядъка около 3000 години. Интересно е, че този метод няма как да бъде валиден, защото примерно реките могат за много кратко време, примерно за няколко часа, могат да донесат нанос от порядъка на 30 см. В същото време, примерно в исторически план, дворците на Рамзес II, които са ясно, че са едно хилядолетие преди Христа, за това време, т.е. за 3000 години, в случая са натрупали 3 метра пясък. Т.е. този закон няма как да важи по отношение на натрупването на наноси дори в съвремието. Така че скоростта на натрупването, а оттам и дебелината на отложенията не могат да бъдат сигурен белег за времето за тяхното натрупване. И когато вече отново започва формирането на тази стратиграфска таблица, става наистина невероятен бум в това отношение. В смисъл, че отприщването на това разслояване на Земята поставя именно Уилям Смит, като неговите последователи, най-вече Мърченсън и Седжуик, са основните, които полагат основите на съвременните периоди.